Аз имам честа да ви я представя с една наистина много готина, млада, изгряваща поп-денс дива и моя най-най-най-добра приятелка Ева Георгиева! Здравейте! Здрасти, Тони, обичам те! Сега, здравейте, Садори! Може да дойдете, аз видях, че някои са си седнали. Ела, тук ще отпачете много яко. Рая, виждам те, ела. Давай, диджей, специално за всички наши гости. Респектите са за Тони, защото той е автора на това прекрасно.